Питаш се, има ли нещо повече? Чудиш се, дали това е всичко? Обикновен е животът, за който съм създаден. Могат ли мечтите ми да станат реалност? Отговорът на твоите въпроси е тук и сега. Свръхестествено е когато Божието свръх среща твоето естествено. Започваш да виждаш красотата на Божиите чудеса, виждаш Божията слава. Това е небето на земята. Готов ли си да вникнеш отвъд? Готов ли си да се протегнеш за нещо повече? Разбери как да извикаш чудеса в живота си. Бог е приготвил изобилие за теб. Гмурни се в свръхестествен изобилен живот с Бог. Естествено в свръхестественото. С Максим Асенов. Здравейте, скъпоценни свети! Аз съм Максим Асенов и добре дошли в предаването Свръхестествено. Последните няколко седмици си говорим за Святия Дух, за личността на Святия Дух и за това как да изградим взаимоотношение с Святия Дух, което да генерира Божията сила и съответно да прелеем от естествен към свръхестествен живот. Не само свръх, не само естествен. Не само обичайно, но не само необичайно. Свръхестествено. Това е плана на Бог за всеки един от нас и добре дошли на всички, които сте в студиото. Нека да кажем добре дошли на хората, които ни гледат на живо, хората, които ни гледат по телевизията, в интернет. Добре дошли! Днес бих искал да говорим за нещо изключително важно в християнския живот, а именно дарбите на Святия Дух. И за целта искам да ви помоля да отворите Библиите си заедно с мен на 1 Коринтияни 12 глава. И докато отваряте там, може да кажете: аз имам дарба. Аз имам дарба. За да го кажете по-правилно, просто кажете: аз имам дарби. Аз имам дарби. Аз съм убеден с всяка клетка в моето същество, че всеки един в тази зала, всеки един в тялото Христово по лицето на земята, всеки един човек на земята е роден с специални дарби от Бог. Ние имаме различни видове дарби, което също е много важно да разбираме и може би в бъдещото предаване може да говорим за даровете на служение, което са даровете на Сина. Аз разделям дарбите на 3 категории. Имаме категориите, категорията, която се нарича даровете на Отец. И те се намират в книгата Яков, където се казва, че всеки добър дар е от Бога, от Отец на светлините, в който няма тъмнина, нито сянка на промяна. Всеки добър дар, всяко добро нещо е от Бога. И аз вземам това като естествени дарби, таланти. В момента ние сме в телевизионно студио. Има хора, които просто имат талант да снимат. Имат талант с технологията. Имат талант да направят дизайн. Има хора, които имат талант да свирят. Има хора, които имат талант да комуникират. Това е естествен талант, който Бог е дал. Няма нито един човек на тази земя, който е без талант. Без значение каква е твоята история, какво е твоето потекло, къде си се родил, ти със сигурност имаш талант. Понякога нашите таланти са обвити в слабост. Често те могат да приличат на немощ, но ако ние се заровим достатъчно дълбоко в това, което Бог е инвестирал в нас, ние ще открием, че Той е посял семена на величие в абсолютно всеки един човек по лицето на земята и това са естествените таланти. Също така имаме талантите, за които ни говори Ефесяни, когато се казва, че Той възлезе на високо и плени плен и даде дарове на човеците и даде апостоли, пророци, пастори, учители, евангелизатори и ние наричаме тези дарове на служение или петкратно служение. Аз също ги наричам дарове на управление. Това са хора, дарове, които Бог издига, офиси даже може да ги наречем, които Бог издига в църквите, за да управляват, за да бъдат настойници на Божието дело. Апостоли, пророци, евангелизатори, пастори, учители. Всичко това са
дарове на служение, като ако влезнем отвъд тези 5, в Коринтияни се говори и за други дарове в църквата, които също са един вид управленчески дарове, въпреки че не са петкратни. Имаме дарове на управление, дори наречени, имаме дарове на помагания и това е много силен и много важен дар в църквата днес. Имаме различни дарове, които са духовен дар, който Бог е дал. Но също така имаме дарбите на Святия Дух, за които сега всъщност говорим, и това са даровете, които Святия Дух дава на всеки, в който живее. Много хора ме питат доколко от дарбите ние имаме достъп. И аз казвам до всички. Защо? Защото даровете, след малко ще четем и ще видим в този пасаж, даровете са проявления на същността, на личността, която ние наричаме Бог, Святия Дух. Святия Дух изцелява и затова ние имаме изцелителни дарби. Святия Дух знае всичко и затова имаме слово на знание. Святия Дух знае бъдещето, затова имаме слово на мъдрост. Святия Дух е чудотворец, затова имаме вършене на чудеса. Даровете са отражение на нещата, които са в характера, в сърцето на Святия Дух. Когато Святия Дух дойде за да живее в един християнин, когато ти приемеш Исус и го поканиш в сърцето си, Святия Дух идва да живее в тебе, Той не си оставя част от себе си извън тебе, да влезе на половината в тебе, другата половина да е в другия човек. Нали, някои християни си представят, може би, че Святия Дух по този начин живее в тях. Не, Святия Дух идва и живее в теб в пълнота. Сега, ти можеш да не си усвоил тая пълнота, която е дошла в тебе. Ти можеш да не си изучил тая пълнота, която Той е дошъл да бъде в тебе, но Той идва с всички дарове. Затова аз вярвам, че всеки християнин има достъп до всяка една от дарбите на Святия Дух. Но нека да погледнем пасажа и той ще ни говори повече, като разбира се има дарби, които са по-силни в нас и дарби, които не са толкова развити. Но ние можем със сигурност да се молим за всеки един дар. И особено ако сме в ситуация, в която има нужда от проявлението на даден дар, няма какво да се чудим, няма какво да казваме, Боже, дай ми го. Ти вече имаш Святия Дух в тебе, просто влизаш в вяра и вярваш, че Бог ще прояви този дар чрез тебе. Амин. Нека заедно да четем и след това ще продължим и вярвам, че в няколко части ще успеем да разпределим това много важно получение преди да имаме предаване на дарбите и преди да имаме полагане на ръце. При това, братя, желая да разбирате, чета от 1 стих, и за духовните дарби. Вие знаете, че когато бяхте езичници, отвличахте се по немите идоли, както и да ви водеха. Затова ви уведомявам, че никой, който говори с Божия дух, не казва да бъде проклет Исус. Просто искам да взема това като пауза за всички хора, които заплашват новородени християни и им казват, ти откъде си сигурен, че езика, на който се молиш, не казваш нещо лошо? Откъде си сигурен, че не казваш да бъде проклет Исус? Откъде си сигурен, че не казваш нещо негативно? Ами ето тук Божието Слово ни обещава, че никой, който е приел Исус, не казва в духа и никога духа няма да каже да бъде проклет Исус. Амин! Така че ние вярваме и искаме кръщение в Святия Дух. Ние вярваме и искаме дарбите на Святия Дух. Сега, понеже дарбите на Святия Дух трябва да бъдат разглеждани по няколко начина, аз харесвам да ги разглеждам като оръжие. И ако вие сте с мен, бих искал да ви покажа какви са те оръжия и как да ги използваме правилно. Защото, за съжаление, в християнството дълги години ние сме виждали неправилно използване на оръжията. Тук ли сте? И поради неправилно използване на оръжията, много християни казват, аз въобще не искам да чувам за дарби на Святия Дух, не искам да чувам за проявление на Святия Дух, защото има фалшиво, както говориха миналия път. Ако си спомняте, говорихме за това, че ако има фалшиво, това значи има оригинал. И понеже някои са били наранени, някои са пострадали, това е факт, те изцяло, има една поговорка, хвърлят бебето с водата. Не знам дали знаете всъщност, че тази поговорка е много реална, защото във времето, когато тя е излезнала така да се използва масово, буквално, когато са се къпали в един дом, първо минава най-големия, нали, работил е цял ден там в мините, минава най-големия мъж, след това синовете му, след това нали, жените и най-накрая децата и най-накрая бебетата.
И докато бебето влезе във водата, водата е толкова тъмна, че бебето може да го сложат, да го къпат и след това, като хвърлят водата, се окаже, че бебето е във водата. Така че затова имаме тази поговорка: не хвърляй водата, не изхвърляй бебето заедно с водата. И аз мисля, че ние християните сме станали професионалисти в това да хвърляме бебето с водата. Нали? Чуваме за дарбите на Святия Дух и веднага казваме: о, еди кой си направи какво си. Чуваме за финанси и казваме: о, веднага това е просперитет. Чуваме за вяра и казваме: о, ето тия са слово на вяра. Чуваме за изцеление и казваме: о, ето това е бутафорно. Ние сме се нагледали на неща и понеже сме пострадали някой от нас и някой от нас сме пострадали наистина и започваме въобще да не искаме да приемаме това, което Бог иска да ни даде. И това е много тъжно, защото ако разглеждаме дарбите като оръжия, ние трябва да разбираме, че в нашата духовна война срещу силите на тъмнината и в нашето желание да достигнем света с Божието Слово, с благовестието на Божието Царство, единственият начин ние да се борим е чрез оръжия. И нашите оръжия са дарбите на Святия Дух. И сега това, което ние правим, е само защото някой се е гръмнал. Нали знаете, че е много вероятно някой войник без да иска да гръмне свой приятел. Нарича се приятелски огън. Или без да иска да се застреля себе си. Колко от вас предполагат, че има такива умници, които вместо да насочват пушката към врага си, я насочват към себе си. Нали? И се чудят защо нещо не работи. Има такива хора, които не са били обучени как да боравят с дарбите на Святия Дух и затова ние сме виждали неправилно използване, което е било разрушително. И понеже самите дарби са силни, те могат да бъдат огромно благословени и да донесат поражение на дявола, но те могат да бъдат и опасни, когато някой не ги използва по предназначение. Така че моята задача днес е да ви науча малко за това как да използвате дарбите по предназначение и какво представлява всяка една от дарбите, за да не бъдете този войник, който се стреля в крака или застрелва някой свой ближен, а да бъдете обучени войни на Божието царство, които знаят как да оперират в даровете на Святия Дух, в зрялост, в Словото и да могат да ги използват така, че да назидават и да благославят не само тялото Христово, а света, в който живеем, защото дарбите не са само за църквата, те са за света. И ако в църквата не е имало място, в което твоя дар да пробие, това значи само едно нещо. В света има място, където твоя дар ще пробие и там трябва да упражняваш твоя дар. Било изцеление, било пророкуване, било тълкуване, било каквото и да е това, с което Господ те е благословил. Но е много важно да разбираме, че трябва да запазиме правилното отношение към дарбите и трябва да имаме сериозно и все пак нерелигиозно отношение към дарбите. Този баланс не е лесен. Нали, имаме от едната страна тези, които ползват дарбите безразборно и те са като бебета с памперси, които ги пращаме на бойното поле и сме им дали по един калашников и просто гърмат с пророчества и молитви за изцеление. И, аз се спомням за тази история, в която в една църква една жена се изправя да пророкува и казва някакво пророчество, ама на другата пророчица в църквата нещо не й уедисва и докато едната сяда, другата се изправя и казва: братя и сестри, това не бях аз, сега чуйте Словото Господне. И след малко тя дава Словото Господне и връща се, сяда си на мястото и осъзнава, че е казала нещо неправилно и се изправя отново и казва: братя и сестри, Господ се извинява. Нека да кажа сега. И поради такива неща, които са смешни, същевременно много хора са наранени. Или такива, които ти казват: за тази жена трябва да вземеш тази жена, или трябва да вземеш този мъж, или не трябва да вземеш тази жена, не трябва да вземеш този мъж. И семейства са увредени. Или пък такива, които казват: сега всички ще инвестираме в този бизнес, в този фонд, сега всички ще вкараме пари в това нещо и Господ ни говори, има пророчество за това и след това хората старат. Дарбите не са за това. Благодаря за това, амин. Дарбите не са за това да ходиш да обикаляш и да объркваш живота на хората. Дарбите не са за това да стреляш собствените си брати и сестри. И дарбите не са за това, за да упражняваш някаква духовна власт на църквата и да си мислиш, че щом пророкуваш, значи си някаква специална пророчица. И как пък тия пророчици са се жени, бе? Направо не мога повярвам. Един мъж не може да се появи и той да пророкува така. Трябва дарбите да се вземат на сериозно. Трябва да се гледа като на много сериозно, скъпоценно оръжие
И затова аз ги разглеждам като оръжие, което ти трябва да го познаеш, да знаеш как се зарежда, да знаеш как се борави с него, да знаеш как се работи с него, да знаеш как се използва. Аз бях толкова докоснат, бях с пастор Бени на Галилейското езеро и имахме служба в една лодка на Галилейското езеро, няколко стотин човека там. И просто хвалихме Бог. И присъствието на Бог беше толкова щедро, толкова силно. И преживявахме Бог заедно с Теди, бяхме двамата. И по едно време пастор Бени казва, нали, тук моя приятел Максим Асенов, нека да го окръжим, нека, нали. И той вика, искаш ли да послужиш? Да, и знам, че ти ще пророкуваш сега. Почвай да пророкуваш, давай ми микрофона. И аз викам, окей, нали. И просто така спрях за момент, огледах се, казах на хората, нека се молим, духа започва. И той ме погледна и ми казва, ти май знаеш как да си работиш дарбата. Май вика, знаеш как да си... Вика, знаеш как да го включиш, знаеш как да го... да си махнеш предпазителя и да започнеш да гърмиш, нали? И това е толкова важно. Това е толкова важно, защото упражняването на дарбите изисква мъдрост, изисква любов и за това ние можем да видим, че веднага след като апостол Павел ни говори в 12 глава на 1 Коринтияни за дарбите, той говори за любовта. Защото единственият начин тези дарби да фокусират, да работят в сигурност е ако са мотивирани от любов. Ти обичаш човека и затова се молиш за изцелението му. Тук ли сте, брати и сестри? Теб те е грижа за този човек и затова му пророкуваш за назидание, увещание и утеха. Ако ти искаш да упражняваш дарбите, за да може хората да видят, нали, колко си силен ти в духа, нали, колко си мощен в духа, дори и да имаш истинска дарба, ти я опоручаваш по този начин. Ти не я използваш по предназначение, ти не я използваш за слава на Бога. За да дарбите да прославят Бог, те трябва да бъдат мотивирани от любов, трябва да бъдат задвижени от любов. И това е урок, който е много важен. Аз си спомням, Бог ми беше дал видение, призова ме в служение, скоро след като преживях Святия Дух, ви разказвах наскоро. И беше толкова специално. Един ден четях една книга и казах, Боже, ако имаш план за мен, дай ми някакво видение, покажи ми. И в момента, в който четях тази книга, заспах, имах това видение и Бог ми показва определени неща, няма да влизам в детайл, но от този момент нататък аз бях убеден, че Бог иска да ме използва, да проповядвам, да изцелявам болните, да върша Неговото дело. И имаше период, в който започнах толкова много да се моля и бях толкова конкретен, с толкова много вяра и инвестирах толкова много време, в който казвах, искам тая дарба. Твоето слово казва, искайте тая дарба. И започвам. Искам сега дарба на изцеление. Специфично. Изцеление на хора, които имат проблем с слуха. Искам да оперира. Отивам при човека, който има дарбата. Нали? Казвам сега, полагай ми ръце. Да приема дарбата. После отивам да упражнявам дарбата. Просто взех това нещо на сериозно и се моля, Господи, използвай ме. И няма да забравя, бях пред едно място за бургери, дюнери и такива неща. И просто през цялото време бях обсебен от тази мисъл, Бог да ме използва за чудеса, за изцеление, за пророчества, нали? И просто си търсих такива опитни зайчета, или как да си изкажа. И стоях там и Господ ми проговори толкова силно и ми каза, защо искаш тази духовна сила? Защо искаш да имаш тази дарба? Защо искаш това нещо? И просто ми показа, че моите мотиви не бяха любов към хората. Не бяха да разширявам Неговото царство, а бяха просто да имам сила. Да проявя някаква велика мощ. И Бог трябваше да се занимае с мен известно време, в което да ме научи на състрадание. И дарбите функционират много силно, когато работят в състрадание. На толкова много места в Новия Завет Библията ни казва, Исус погледна множествата и като почувства състрадание за тях. На други места казва, смили се над тях и изцели болните им. На други места казва, видя множествата, че са гладни. Видя ги, че ако си тръгнат към вкъщи, ще припаднат. И каза, какво имате? Нямаме нищо. Донесоха му храна, той я умножи. Най-великите чудеса в служението на Исус
бяха родени от състрадание. И това е нещо, което ние трябва да вярваме. Заедно с дарбите на Святия Дух и искането на тия дарби трябва да се молим Бог да ни помогне в мотивите ни. Да ни помогне в сърцето ни, да ни помогне в фокуса ни, за да може да бъдем хора, които искат правилното нещо по правилния начин, за правилната причина. Обади се сега и може да вземеш книгата на пастор Максим Асенов. 7 решения, които ще променят живота ти сега. Може да получиш книгата срещу минималното дарение от 12 лева. Обади се на телефон 0895 56 20 55 или посети нашия онлайн магазин за други продукти. Поръчай сега! Решенията, които взимаш днес, са факторите на промяна в твоя живот. Обади се сега! 7 решения, които ще променят живота ти сега. Може да получиш книгата срещу минималното дарение от 12 лева. Обади се на телефон 0895 56 20 55 или посети нашия онлайн магазин за други продукти. Поръчай сега! Продължавам да чета. Божието Слово ни говори в 4 стих и казва: дарбите са различни, но духът е същият. И ние виждаме тук дарбите на Святия Дух. След това в 5 казва: службите са различни, но Господ е същия. Тук са даровете на Сина, за които по-рано ви говорих. След това имаме 6 стих, където се казва: различни са и действията, но Бог е същият, който върши всичко във всички човеци. И тук виждаме даровете на Отец. И какво прави Той? Той върши всичко в кои човеци? В кои човеци? Погледни човек от теб, му кажи: това включва и теб. Кажи му: ти имаш дарба. Сега, друго нещо, като говорим за дарбите, което е много важно да разбираме, е, че естественият темперамент, който Бог ти е дал, е тясно свързан с начина, по който ти ще оперираш в дарбите на Святия Дух. Например, аз съм по-емоционален, по-енергичен, може би дори леко артистичен, не знам. Не се опитвам да съм забавен и въпреки това не си планувам шегите, просто ми се получава. Не знам, не съм направил нещо за това, не съм работил, не съм ходил на уроци по ораторство, не съм, практикувал съм пред огледалото едно време, когато нямаше на кой да проповядвам, и в парка пред едни дървета там проповядвах на дърветата, но не съм минал някакъв специален курс. Това е дар от Бога. Темперамента ми е дар от Бога. Бог не иска да промени твоя темперамент, Той иска просто да промени начинът, по който да го използваме. Не знам дали разбрахте това, което ви казвам. Бог не иска да смачка твоята персоналност, Той иска да я освети. Това е да бъдеш свръхестествен. Бог не иска да те потисне и да извади от тебе това, което ти си като същност, за да... има една известна молитва, която много хора се молят, която днеска ще трябва да спреш да се моли с нея. Да ви кажа ли или ще ви заболее? И тя е: Господи, изпразни ме от мен. Изкарай всичко от мен. Нищо от мен и всичко от теб. И аз разбирам какво имаме в предвид с това. Ние казваме: Боже, смирявам се, искам ти да ме използваш, но начинът, по който ние говорим, нищо от мен, всичко от теб, все едно казваме: Боже, аз искам да съм едно празно тяло, една празна зомби. И ти ме изпълни със себе си и аз да бъда ти. Бог няма да направи това. Защото Бог не създаде зомбита, Бог създаде личности. И когато Бог те създаде забавен, Бог те създаде с голям нос, Бог те създаде с това странно чувство за хумор, което само ти и жена ти разбирате, и аз съмнявам, че тя се прави, че го разбира понякога. Бог те е създал по този начин. Сега, когато влизаме към дарбите, аз знам, че това звучи много елементарно и хората си казват: добре, чакай, говори сега за дарбите, изцеленията, разкажи ми историята, покажи ми как да сложа ръката, как абракадабра, симсалагрим, вълшебната дума. И ще ви кажа и вълшебните думи. Дори вълшебни думи ще ви дам. Библейски, Не някакви, които аз съм си измислил. Симсалагрим. Преди да влезем в всичко това, ти трябва да се научиш да бъдеш себе си. Защото даровете, които Бог ти дава, те ти пасват. Те са като костюм по поръчка. Слагаш и всичко е
точно там, където трябва да е, както трябва да е. Не може да вземем този костюм и да го сложиме на някой, който трябва да носи размер 60 или 58. Ръката му няма да влезе. Не може да го сложиме на някой 14 годишен, който трябва да носи размер 40, нали? Или някаква детска серия. Не може, просто няма да му е по мярка. Може да го сложи, но ще изглежда смешно. И това е начинът, когато ти се опитваш да оперираш в дарбите на Святия Дух, ама като мен. Не знам дали разбирате това, което искам да кажа. Това е начинът, по който изглежда, когато ти се опитваш да оперираш дарбите на Святия Дух или да си, обаче като някой, който дори по темперамент не си приличаш с него. Айде, ако си приличаш по темперамент, окей, нали? Ще ти простим. Апостол Павел каза, имитирайте ме, както аз имитирам Христос, като, нали, възлюбени деца, копирайте, нали? Не се притесняйте, копирайте, пробвайте, но става дума за това, че трябва да е в твоя начин, в твоя темперамент. Нека да ви дам това нещо. Дарбите на Святия Дух са дарове на благодат. Затова на гръцки е харизмата. Харис на гръцки е благодат. Харизмата, буквално ако говорим за дарбите на Святия Дух, всъщност те са дарове на благодат. И аз съм получавал това вече не знам колко години в живота ми и съм сигурен, че някои от вас, които гледате, сте го чували, някои от вас, които сте тук, сте го чували. Но дарби на Святия Дух, харизмата, означава, че те функционират уникално. Защото ако ние продължим да видим, ние ще видим това, което казва, че на всеки е дадена уникална благодат. В Римляни се казва, всеки един от нас прие благодат според както Бог реши да ни даде. И неговата благодат не е копи-пейст, тя е разнообразна, многообразна благодат. Тя е свързана с твоя темперамент, свързана е с начина, по който си естествен. И само когато ти можеш да бъдеш себе си в Бог и да се отпуснеш, тогава Бог може да използва, защото Той иска да използва теб, не съседа ти. Когато Той иска да използва теб, Той иска да използва теб, не мен. Той е избрал точно теб, точно теб, точно твоята персона, за да те употреби. Но е важно ти да бъдеш свободен, да бъдеш себе си. И винаги, когато получавам това, винаги си спомням за Давид и момента, в който Давид трябваше да се изправи в най-важната битка на целия му живот. Трябва да се изправи срещу Голиат. И Библията ни казва, че когато в крайна сметка успя да убеди Саул, че той трябва да излезе и да се бори, Библията ни казва, Саул му даде своите одежди. Даде му своя меч, даде му своите дрехи. Опита се да го направи да изглежда като него. И в един момент Библията ни казва, Давид не можеше дори да върви с това облекло. И той погледна към Саул и му каза, царю, това са твоите доспехи. Аз не мога да ги използвам, те са твърде тежки за мен, те не са ми по мярка. Не мога да излезна срещу Голиат с тия доспехи. И да, доспехите на Саул най-вероятно бяха най-добрите в цял Израел. Все пак той беше царя. Феноменален меч, нали? Най-хубавия меч, най-хубавия шлем, най-хубавия нагръдник. Феноменална доспеха. Обаче начинът на Давид не беше с мечове, не беше с шлем, не беше с специални обувки, не беше с специално копие. Начинът на Давид беше с прашка и 5 камъка. И само и единствено неговия начин може да убие неговия великан. Само твоята персона може да убие твоя великан. Бог те е калибрирал, Бог те е направил чудесно и специално, точно за предизвикателствата, които ти ще срещнеш. Точно за хората, които ти ще срещнеш. Така че вместо да се осъждаш за това, което си, вместо да съжаляваш, че ти си овчарчето с прашката, което трябва да отиде срещу великана, да се комплексираш и да решиш да се скриеш в златните доспехи на царя, открий лицето си. Покажи лицето си. Твоето лице е прекрасно. Твоето лице е това, което Бог иска да види. Твоето лице е това, което Бог иска да използва. Давид беше супер в доспехите, обаче не му се виждаше лицето. Хората не можеха да видят през доспехите, че той е младеж. Не можеха да видят, че е Есеевия син. Но без доспехите нямаше съмнение. Това е Давид, Есеевия син. Това е точно този, който Бог иска да използва. Това е точно този, който Бог иска да помаже.
Това е точно този, чрез който Бог иска да се движи, и това е нещо, което Бог иска да направи чрез теб. Той иска да те облече в Неговата сила, иска да те облече в Неговите дарове, за да бъдеш свръхестествен християнин, свръхестествен вярващ, който се движи в Божията сила. И най-хубавото е, че Той не иска да убие твоята персоналност. Той иска да я освети, Той иска да я очисти от греха, да я очисти от нечистота, да я очисти от гордост, да я очисти от себеправедност, да я очисти от комплекси, които те държат, и просто да те освободи да бъдеш себе си. И когато в момента, в който Той те освободи да бъдеш себе си, помазанието му ще дойде върху теб. Защото има помазание, което е било специално изработено за теб. Дори когато ти положи ръце днес по-късно, ти ще приемеш помазание за пророкуване, ще приемеш помазание за чудеса, ще приемеш помазание за какви ли не неща, които можеш да повярваш и които можеш да отвориш сърцето си да приемеш. Но познай какво? Ти ще го правиш по твой уникален начин. Една от най-известните жени проповеднички в целия свят в момента, моя приятелка, тя е толкова различен човек. Тя е сигурно един от най-различните хора, които познавам. За мен почти няма нищо логично от това, което тя прави, начина по който е. Но Бог я използва както много малко хора, които познавам. И то е точно защото тя е в Христос. Здраво стъпила на своята идентичност в Христос. Няма нужда да говоря по определен начин, да изглеждам по определен начин, да копирам някой, за да имам силата. Аз имам силата, защото Бог ми е дал. Аз съм помазан, защото Бог ме е избрал такъв какъвто съм, с моят темперамент, с моите дарби, с моите недостатъци. Той иска да ме използва. Нека да се молим. Боже, благодаря Ти толкова много за всеки един човек в това студио и за всеки един човек, който гледа. Комплекси за малоценност са разчупени сега. Давид, сваляй шлема, Давид. Искаме да видиме твоята физиономия. Приличаш на Саул с тия доспехи. Ти не си Саул! Махни я тая човешка титла, която са ти сложили. Махни ги тия човешки неща, които са се опитали да ти лепнат. Не приличаш на себе си, Давиде. Излез от тези доспехи. Излез от това, което те са се опитали да сложат върху тебе. Излез от това, което те са определили за тебе. Ти не си това, което хората казват, че си. Ти не си това, което братята ти са казали, че си. Ти не си дори това, което понякога ти си мислиш, че си. Ти си Давид. Ти си помазан да бъдеш цар. Ти си уникален. Призван си от Бог за време като това. И когато ти си свободен да бъдеш себе си, Духа на Бога ще дойде върху тебе. Духа на Бога ще насочи твоя камък. О, само твоя камък може да бъде носен от Духа на Бога по този начин. Само твоя камък може да оцели в целта. Изправи се, Давид. Бъди себе си. Бог е с теб. Бог ще те използва. В името на Исус. О, Боже, усещам помазанието на това място и усещам, че Бог служи на толкова много хора. Буквално се чувствам, като че проповядвам на хиляди хора, които ме гледат. Проповедници се освобождават сега. Служители се освобождават сега. Вярващи се освобождават сега. Бизнесмени се освобождават сега. Бизнесмени, които са искали да бъдат пастори, ще станат това, което трябва да бъдат. Пастори, които искат да са бизнесмени, ще станат това, което трябва да бъдат. Има свобода да бъдеш себе си в името на Исус. О, Боже, благодаря Ти, че дарбите са активирани. Когато ние се отпуснем в това, което Ти си ни създал. Ти си направил по своя образ и Твоята прилика и върху всеки един от нас. Ти си сложил от своя собствен дух, от своята собствена подправка, за да ни направиш уникални. Благодаря Ти, че помазваш всеки, който гледа в момента и всеки в това студио. В името на Исус. Амин и амин и амин и амин. Благославяме ви и помнете, това е свръхестествено. С Максим Асенов ние носим силата на Словото и Духа до всички поколения. Това предаване достига до вас благодарение на партньорите на Максим Асенов International и Църква Пробуждане.